Здравейте! Много се радвам да видя толкова млади хора, толкова вдъхновени лица. Всеки панер винаги е празник на младостта, на устрема към новото, към по-доброто. Вие тук сте нашето бъдеще и ние с всички сили се стремим да ви подкрепяме, да ви помагаме и да ви насочваме. Пожелавам успех на всички участници в панера.